Здравейте хора! Аз съм Росен и днес аз ще ви представя 50 невероятни факта за Лео Меси. Ако видеото ви хареса, не забравяйте да се абонирате за канала. Безплатно е и има вкусна торта. Мотивация. Меси често говори за важността на упоритата работа и постоянството. Той вярва, че талантът сам по себе си не е достатъчен и че успехът изисква много усилия и жертви. Признание от колеги. Много от най-големите имена в футбола, включително Кристиано Роналдо и Зинедин Зидан, са признавали Меси за един от най-великите играчи на всички времена. Проблеми с данъците. През 2016 година Меси и баща му бяха осъдени за укриване на данъци в Испания. Те получиха условни присъди и глоби. Адаптация в ПСЖ. След трансфера си в ПСЖ, Меси трябваше да се адаптира към нов стил на игра и нови съотборници. Въпреки някои трудности в началото, той постепенно намери своето място в ОП. Сътрудничество с Adidas. Меси е лице на марката Adidas от много години и е участвал в създаването на собствена линия обувки, наречена Меси. Пепси. Меси е рекламно лице на Пепси и е участвал в множество рекламни кампании на компанията. HUAWEI. Китайската технологична компания HUAWEI също е използвала Меси в своите рекламни кампании, подчертавайки връзката между технологиите и спорта. Турнирът Copa AMRICA. Меси е участвал в множество издания на Copa AMRICA, но едва през 2021 година успява да спечели турнира с Аржентина, побеждавайки Бразилия на финала. Брой мачове за Барселона. Меси е изиграл над 700 официални мача за Барселона, отбелязвайки над 600 гола за клуба. Капитан на Барселона. Меси е бил капитан на Барселона от 2018 година до 2021 година, наследявайки лентата от Андрес Иниеста. Най-младият голмайстор в Ела Класико. Меси е най-младият играч, който някога е отбелязал гол в дербито между Барселона и Реал Мадрид, известно като Ела Класико. Рекорд за голове в календарна година. През 2012 година Меси поставя рекорд за най-много голове в една календарна година, отбелязвайки 9-1 гола. Играч на сезона в Ла Лига. Меси е награждаван с приза Играч на сезона в Ла Лига 8 пъти, което е рекорд. FIFA The Best. Меси е награждаван с приза The Best FIFA MLS Player през 2019 година, което е едно от най-престижните индивидуални отличия в футбола. Участие в световни първенства. Меси е участвал в 5 световни първенства – 2006, 2010, 2014, 2018, 2022, но все още не е успял да спечели титлата с Аржентина. Международни приятелски мачове. Меси е отбелязал над 100 гола в международни приятелски мачове, което е изключително постижение. Контузии. През кариерата си Меси е имал няколко сериозни контузии, включително разкъсвания на сухожилия и мускулни травми, които са го държали извън терена за продължителни периоди. Подкрепа за ЮНИСЕФ. Меси е посланик на добра воля на ЮНИСЕФ и активно участва в различни благотворителни инициативи на организацията. Филмови участия. Меси е участвал в документални филми и телевизионни предавания, свързани с футбола и неговата кариера. Паметник в Буенос Айрес. В Буенос Айрес има паметник на Лионел Меси, който е открит през 2016 година. Паметникът е символ на признанието и уважението към неговите постижения. Планове за бъдещето. Въпреки че вече е в края на своята кариера, Меси продължава да мечтае за нови предизвикателства и успехи, както на клубно, така и на национално ниво. Той планира да продължи да играе футбол възможно най-дълго и да остави трайно наследство в спорта. Надявам се видеоклипа да ви е харесал. Ако да, абонирайте се за канала. Благодаря, че гледахте. Чао!